много кратко. Тезата за екипност, тезата за съвместни действия беше започната още преди една година в една по-академична среда. Какво казва света, какво казва теорията, какво казва... Изцяло сме на ваше разположение. Какво казват, най-точно казано, социалната наука за това, какви са плюсовете, какви са минусите на индивидуалното спасение и на колективните действия. Създадахме един съвет от хора, заинтересувани в това да престанем вече да се разграничаваме един от друг, да търсим общо решение на проблема. Направихме един малък проект, издадохме нашите виждания в една малка книга. Междувременно политическата ситуация се смени и толкова повече стана ясно, че необходимостта от съвместни действия на всички равнища в България, не само на равнището на бизнеса, на равнището на цялото гражданство, е актуално, защото успяхме да видим как държавата в лицето на сегашното правителство и нейния министър-председател съумя да се противопостави и на действията, мислите, вижданията и споразуменията, които имаше с социалните партньори, работодатели и синдикати, съумя да настрои най-разнообразни групи по интереси против себе си, съумя да ни въвлече в една вътрешна, разграничаваща се война, която е не просто опасна в момента за България, а разрушителна. Затова, защото действително ние се намираме в тежка икономическа криза, инвестициите са намалени, горе-долу знаеме, говориме от 9 на 3 милиарда, безработицата може и официално да ни изглежда много страшна, но заетостта е страшна. 43 хиляди млади души са обезкуражени. Те никъде не се водят, че не работят, но стоят без работа и, може да си представите, деградират. Това нещо не може да не бъде наблюдавано спокойно, ако човек милее за развитието на страната ни. Заетостта е ниска, безработицата е страшно, но най-страшното нещо е, че всеки четвърти българин е беден. Бедност в нашата страна, в която имаме и климатични, и всякакви други условия да се изхранваме, не познавахме много отдавна. Това е страшно. И вместо да говорим за един опит, за мерки, за търсене на модели, за търсене на варианти за излизане от това, тая ситуация, ние продължаваме да се самоунищожаваме чрез, би казала, мерки не само неадекватни, нетипични за нито една страна в криза. Другото, което искам да кажа, аз се връщам от Женева от стотната сесия на Международната организация по труда. Там представени бяха и държавата, и работодателите, и синдикатите. Там България се спомена само два пъти от страна на австралийски представител като страна, в която има висока бедност, нищо, че е европейска, и от страна на азиатските страни, в които казаха, че това е страна, в която пък има такава черна и сива икономика над 50%, че изобщо не става дума за някакъв пример. На това съвещание, между другото, се говореше единствено и само за две неща. Как да се запазят работните места и как да се разкрият нови. Jobs, jobs, jobs. Това говори света в момента. В същото време, на днескашното национално съвещание, в присъствието на всички присъствали представители на общинските ни и областни структури, стана ясно, че ние затваряме, закриваме, унищожаваме и малкото работни места, които имаме. Това не може да продължава. В този смисъл и след всичките срещи, които направихме в повечето големи градове на България, аз бях на няколко от тях само, поради това, че не можех да присъствам на всички, но никъде не се каза оживяваме. Навсякъде се казваше умираме. В тази ситуация Съюзът за стопанска инициатива, който вероятно най-сериозно пострада, заради това, че притежава в своята членска маса най-уязвимите групи от предприемачеството, е длъжен да поеме в свои ръце инициативата и да организира една
ако така може да го нареча, контрадействие. И аз спирам до тук. Всичко останало сме го взели като решение. Единодушно. Даже хората бяха по, бих казала, революционно настроени, отколкото може да прочетете в нашите писмени документи.